Днес по Шлагер радио и телевизия Делта имам удоволствието да ви представя фронтмена на една любима моя група. Групата се казва ПИФ, а той се казва Димо Стоянов. Здравей, Димо! Здрасти, добре дошъл в Русе отново. Декември месец беше тук и се радвам отново да те видя в русинския Макс клуб. Как се чувстваш в нашия град? Добре, ми тук винаги ми е било добре. Аз много харесвам архитектурата на Русе и по принцип винаги сме малко изморени, защото докато стигнем до Русе, минаваме през няколко града преди това. И винаги тук сме малко така. А какво предизвика вашето възкръсване? Известно време се бяхте позагубили, така да се каже, и може би от година и половина сте отново в действие. Ами, ние преди по-миналата година издадохме четвъртия си албум. Имахме един период, в който не бяхме активни. Имаше един период, в който ви нямаш. Да. Да. И случва се такива неща. Просто да, човек в някакъв момент се изморява, защото ние в крайна сметка вече стават 20 години. Да. Нормално да има някакво такова. А страхува ли се някога, че може да се разпаднете? И тези 20 години различни характери, различни хора. Разделяли сме се. Много хора са минали през тази група, но основно с Иван сме били винаги заедно. Да, дори с него се бяхме разделили по едно време, но основната част от групата сме двамата през тия 20 години. На мен някакси ми е обягнало до ден днешен, защо сте си харесали това име? В принцип ПИФ е анимационен герой, герой от комиксите, но вашето е абревиатура. Ние се казахме по друг начин, когато решихме да стартираме в София, 98 година. Казахме се Резембланс и трябваше... Как се казвахте? Ето, поради тая причина го сменихме това име. Да. И трябваше да го сменим за една вечер всъщност и го сменихме с нещо бързо, запомнящо се, кратко. Сложихме, просто дори не си спомням защо точно решихме да е ПИФ. Сложихме по една точка, за да не е нещо като... Нещо с патриоти е свързана това абревиатурата. Е, сега ще ти разкажа. Да, значи, да. Сложихме по една точка, за да не е като списанието. Uh-huh. И никой не се беше сетил, че в един момент всички журналисти ще почнат да ни питат, ама какво означава тази абревиатура. Да. Никой не беше помислил за това нещо и тогава ще ни бърваме. И тогава не вие разчетахте. Не, той директно, той беше готов. Това е Patriots in Fashion. И ние нас ни хареса и оттам почнахме да си казваме, нали, окей, Patriots in Fashion, Patriots in Fashion. Като с годините, с албумите, които издавахме, защото ние сега всъщност издаваме в момента пети албум, той излезе да, на 13 февруари. Да, ще говорим за него. До тога бяхме решили да си ги правим всеки албум да означава различно нещо. Някакви, просто измисляхме всякакви щуроти да се забавляваме с това име, което в един момент измаря и нас, явно и хората да помнят. Ама чай се, вие сте Patriots in Fashion или Pictures in Frames или Passion in Fact. Или... А всъщност препратката е към списанието ПИФ. Аз го помня. На времето няма учени препрат... го получаваше. Да, аз го харесвам. Много списание, да. Космос и ПИФ получаваш. Тогава имаше едно списание Космос. Имаше Космос при Соца, да. И няма препратка към ПИФ, всъщност. Ние затова сложихме тия точки, за да няма. Уж, нали? Обаче никой нямаше обяснение на тия букви. Но е красиво. В крайна сметка решихме, да, ПИФ си е ПИФ. Да. Какво означава? Нищо. Нали, отговорът е какво означава? Нищо не означава. Как се казва новият ви албум? Просто албумите от миналата година сме си почваме да си ги номерираме и сме ПИФ 4, сега ПИФ 5. ПИФ 5. И дай Боже за напред, нали? 6, 7. Живот и здраве. Днес по Шлагер радио и телевизия Делта имам изключителното удоволствие да ви представя фронтмена на група ПИФ Димо Стоянов. Стигнахме до петия албум. С какво е по-различен той? Чух, че има фолклор в него. Народна певица чух. Какви са темите? Какво ви е вълнувало? Ами, първо... Различното от другите албуми е, че е направен за... Това може би единственият албум, който го направихме на едно и също място за много кратко време. Кое е това място? Ирландия ли? Не. близост до резервата Сребърна се отделихме за около 2 седмици и там си измислихме целият албум. Сред природата имаше ли пеликани? Да. Ние не ходихме в резервата. Бяхме в една вила, хижа ветрен на бивша резиденция на Тодор Живков. И там с един много готин, прекрасен хижар се седнахме и си записахме албума.
получихте творческо вдъхновение. Там беше много, да, абсолютна изолация от града и от всичко изнервящо. Там го записахме, после близо една година го смесахме в Ирландия и, нали, в крайна сметка е вече факт. Нали, тази година, на 13 февруари, излезе премиерата на албума. А правилно ли чух, че има в него фолклорни елементи? Не, това, което чух по време на Слънчик, не, това са ни стари парчета от втория, от първия албум има такива. Дето. Много е красиво, защото аз много уважавам българския фолклор и смятам, че незаслужено не му се обръща внимание. Достатъчно. За жалост, опитите, които правят, за да му се обърне внимание... В автентичния му вид имам предвид. Да, в автентичния му вид. Това е така. И опитите, които правят все са от хора, опитвайки се да бъдат, сега гледай колко ще бъде различен, като вкарам нашия си в хубаво. И става друго. Според мен той просто трябва да си присъства в музиката, ако ме отредено да бъде, като има място за него, нека да си е там. Лена сила да се бутне и да се направи, става малко изсмукано от пръсти. А за темите, какво ще кажеш в новия албум? Имате силни текстове. Ами темите, там интересното беше на това място, че всяка вечер имах текст. Лягах си, събуждах се към 1-2 някъде посред нощ и си написвах текста. Така ми сънувах първо, нали? И на сутринта, всяка сутрин ми четях следващия текст. Спускало ти се свише нещо. Всяко нещо, което вършим, по принцип се спускало ти свише, така че да. Днес пошлага и радио и телевизия Делта, имам удоволствието да разговарям с фронтмена на група ПИФ, Димо Стоянов. Като те гледах, Димо, предния път на сцената и си казах, Боже, колко артистичен той е човек. И след това разбрах, че ти всъщност си завършил ВИТИС, аз не знаех. Защо се размина със сцената, с актьорската професия? Аз съм на сцена... Става въпрос за театралната. Именно, да. От как съм се родил, съм на театралната. Да. И просто в един момент трябваше да отида в ВИТИС, нали, като навърших години за кандидатстване. Цял живот съм бил в театър Щурче, град Варна, който всъщност в момента го държат баща ми и един от възпитаниците на театър Щурче. Понеже брати Райко и Лека им преспочинаха, това бяха основателите на този театър. Аз съм там, нали, откак съм се родил общо заето, защото баща ми е бил там, от той от 16 годишни и така нататък. Това е един много стар театър. Това, че се отварна, има ли някакво значение за музиката ти? Някакви влияния по-различни? Най-вероятно има, да. В какво се изразява? Това друг човек може да го каже, аз не мога да си дам такава оценка. Ти вече си щастливо женен с 2-годишна дъщеричка. И 8. Турбодизел инжекцион. 2,8 ли? Да. Ага, да. А тя ли е твоята муза и вдъхновение? Всъщност. Не, те музите. В момента не мога да кажа, ти си моята муза, защото тя толкова много те обсебва в положителен смисъл, естествено, че не ти остава време, за да го осъзнаеш, че това е вид муза. Защото музата е когато, аз така се го определям, нали, когато творец се занимава, твори по принцип, той започва да твори, когато се отдръпне от това, което би било муза, нали, в някакъв момент, усамотява се и тук, мислейки се зад него, и то става муза. При мен тази ситуация няма, защото аз съм постоянно активен с това, така че това не е музата, това е живота ми. Тя се казва Анастасия. Мислих си дали не сте я кръстили на Анастейша. Грешката беше вярна. Просто си го мислех. Нито съм фен на Анастейша, нито ми е толкова близка, че да кръстя нея. Освен това, тя мисля, че не заслужава да бъде кръстен някой на нея. По-скоро името Анастасия е много красиво име. Да, така е. И може само да се радва Анастейша, че и тя има такова име. Казва, че дъщерите са най-голямата слабост на бащите си. Вярно ли е това нещо? Ами, нямам син, за да направя разликата, но със сигурност е огромна слабост. Да, да, да. Ти как точно определяш стила на група ПИФ? Питам те, защото вашата песен приказка ми е много, много любима, но там в нея има много джаз елементи. По принцип имам усещането, че в музиката ви има много джаз. Един стил, към който аз имам слабост, признавам си. Аз никога не съм обичал и не се... Дефинициите. Въобще за музика, защото... въобще за изкуство. То не може да бъде поставено в някакви рамки. И тези дефиниции, по принцип, са ги определили на времето журналистите, за да имат как точно да си обясняват някакви неща в писанията.
музиката е просто музика и целта е да направи хората от среща, които я слушат, щастливи. Каква е тя, няма абсолютно никакво значение. Вашето е много специфично. Ми, но... такава ни идва. Аз така я усещам, да. Но много красива. Днес по Шлагер радио и телевизия Делта разговарям с фронтмена на група ПИФ, Димо Стоянов. Димо, всеки на нашата възраст, никъде не открих между другото каква ти е възрастта в интернет, никъде не пише, но така си предполагам, но на нашата възраст се получава една такава криза на смисъла, криза на средната възраст. Ти как се справиш с тези неща? Ами нямам такава криза. Не си имал. Такава криза, да. Криза на възрастта. Не знам, просто правя това, което мога и се надявам Господ да ми позволи да го правя по-дълго време. А ако трябва да отговориш на въпроса защо си на сцената, какво искаш да кажеш на хората? Това е първият въпрос, на който трябва да се отговори всеки, който се занимава със сцена, а не да ходи по разни шоа. А не самоцелно да е на сцената, нали? Да, нали шоа, това, да. Как се казваха те, реалити? Реалити формати, да. Първият си въпрос е това, защо си там? Защото имаш да кажеш нещо. Защото единственото нещо, което умееш е това и си разбрал достатъчно за себе си, за умението, което имаш, че можеш да го направиш така, да го дадеш на хората и да ги направиш щастливи. Щастлив съм, че това ми се случва. Нали, по какъв начин разбирам, че това като, нали, първо хората, които са пред нас, и второ, като слезем, ме е достатъчно сцената, като слезем, достатъчно ме един човек да ми каже благодаря ти. Той да ми каже, че ми благодари. Има ги флуидите. Край, значи мисията е изпълнена, да. А като те гледам на сцената, ми се виждаш доста емоционален. Това не те ли прави в живота по-уязвим? Или съм се объркала? Различни неща са това, да. Да. Сцената е едното. Не, нямат нищо общо двете неща. Не си емоционален? Напротив, или това не те прави? Емоционален съм, да. Но просто... Има усещането по принцип, че емоционалните хора са по-уязвими. Така е, по принцип. Обаче, говорейки за възрастта, това с годините човек се научава и просто започва да си е истински на сцената, а в живота да си, както се казва, перде. Да. То няма спасение иначе. Завчера, на 17 март, светът отбеляза националния празник на Ирландия, деня на Свети Патрик. Този ден е родена и моята дъщеря. Аз знам, че ти имаш слабост към тази държава. Защо я обичаш толкова, Ирландия? Много съм влюбен в тази страна. Просто защото енергийно е много близка до мен. Почваме от там. Това са едни хора, които са българи все едно, само че говорят на чужд език и не са имали комунизъм. Никога не са видяли комунизъм. И не знаят какво е това. Иначе са си абсолютно българи. От всякъде. Бил ли си там на този празник? Не, този празник не. Не знаеш как го отбелязват. Много ми е любопитно, защото в София осветиха НДК в зелено на самия празник. Чух, че са го осветили, не съм видяла. Не. А четирилистна детелина, намирал ли си? Това е символа, доколкото разбрах. Да, ти не знаеш защо е този символ? Не, не знам. Ами тогава, когато ги е покръствал Свети Патрик и ме казал, чудил се как да вземе, и то не четирилистна, а трилистна. А, трилистна, да. Е трилистна, да. Как да вземе да им обясни кръста, взел една детелина, имал в трилистката и казал, го има отца и сина и Светия Дух. Вярваш ли Бог? Кой не вярва? Всеки вярва, само че си... Само че неосъзнат, може би, да. При някой добре. Какво ще пожелаеш на финала на Русенци? Ми бъдете усмихнати, щастливи и дано това лято да не ви е много топло, защото знам, че тук е много топло. Пожелавам ви да не ви е и да няма много комари. Благодаря ти за този разговор. Успех. Мерси. До вечер. Мерси.